Защо се изисква втория депозит при наемане на имот? Много често наемателите се задават този въпрос, защото естествено става малко по-тежко финансово да се наеме имот. Втория депозит се изисква заради по-голяма сигурност от гледна точка на наемодателите. Ако оставите един депозит, то вероятно ще успеят да се покрият някакви сметки, ако не сте ги платили при напускането на жилището. Но съгласете се, че ако депозитът е 1000 лева и вие натрупате сметки за ток, за вода, за газ и счупите някакви неща в апартамента, телевизор, фурна, пералня, хладилник, микроволнова, диван, каквото и да било, 1000 лева не стигат до никъде. Важно е, когато се плати втори депозит, той да се ползва съвестно и от наемодателите и да бъде възстановен, ако наемателите напуснат апартамента без да имат някакви неплатени задължения или да са направили щети в апартамента. Но от гледна точка на наемодателите, това е просто една по-голяма сигурност, а пък и наемателите показват, че са доста по-сериозни и отговорни. Поздрави и хубав ден!